يا بوكين هو بامي مومي ما بومي بوكيرانو Дай някой друг кой да имитираш. Имитирай. Имитирай. Дай малко на ванчето на. Ванчето. Да. Каква се слава, задала голяма сватба. Боля с тебуката била, хубава ала от много да леко. Каква се слава, задала голяма сватба. Боля с кабулката била, хубава ала от много да леко. Оркестър Мари Тракийци, Ваня Вълкова и оркестър Мари Тракийци, Ваня Вълкова и ръководител Божидар Стрехин. Трябва ли Бога да взима тотая равна? Да обруча стигна ли село хубаво ало от много да? Мария, Карафизли. Мария Крафизио. Бяла стана бяла Величка Георгиева. Кавал Мати Добрев. А талант бе че? Байрак се развава, нанобе. Дай ми Величка Георева, знаеш ли? Величка Георева. Оркестър Марица, Аресенов. Георева. Дай Николова и Георева. Георева, другата Георева е вечера, не майка, другата. Тя е за това, която песен пиеш. Чуйте малко. Интересно, че ще е вечерен. Няма дума се сети за змия. Ай, ми тираме майка. Майка ти пише на... Хубава не да. Ма... На момента не мога да ми дойде на кала, иначе не мога да я ми имитирам. Та въпрос е чула, вика, бе, това може да го... Дай да чуя малко, това е интересно бе. Ама... Дай някоя друга на майка. Някоя по... Де знам. Има на раде, раде, бело раде. Раде, бяло раде, раде, малка моме, пустите останат раде, твоите черни очи. Раде, бяло раде,
слушайте величка Риколова. Ради малка моне, пости да останат любе, на штичене очи. Канана, руски леко беше. Добре, чакай само малко, докато помислим. Кой искаш ти? Байрак се развял. Чакам. Байрак сера. Байрак сера, тавана, но бе търновската кора. Търновската кора. Той на сто седеше, на нове, той на сто седеше. Бяло писмо пише на нове, носли винограда, дука и мака мена. Проклета е кой се лъжи по моме, да полази по марека мамома, излага ма измами мама мома, отними ги 200-300 жълтици. Закичила бяло веро мамова, отними ги 200-300 жълтици. Закичила бяло веро мамова. Браво! Зайди, зайди! Ясно! И ти ясна месечинко, зайди, зайди, да блача. Плачи, горо, плачи, сестро, и за твоите лица, и за твоите листа. Oh,